Повече от 250 професионалисти от 40 фармацевтични компании взеха участие в Pharma Next Gen 2020. Събитие, организирано по хибриден модел. Чрез предварително заснети видеопрезентации, блиц-интервюта и експертни мнения, 20 презентатори споделиха своя опит в използването на дигитални услуги, технологични решения, маркетингови активности и бизнес модели от ново поколение в фармаиндустрията. Pharma Next Gen 2021, 26 октомври в CredoWeb.